Георги, какво правиш тук, бе? Ти, не си ли намери работа вече? Аз завърших вчера. Какво ме интересува, че си завършил вчера? От днеска почваш да си търсиш работа. Де на морето, де в София, де в Пловдив, все някъде да си намериш работа. Аз няма да те издържам. Станал мъж за женене, чака още на майка си. Няма как да стане. Сашко на Лелет и Снежа вече си намерил работа на морето, работи като продавач на сладолет и си изкарва много хубава заплата. А ти още спиш, лежиш и да ни казвам какво друго правиш. Аха, нима гледай като пули пред майка си. Почвай Jobs BG, Jobs еди ко си, еди що си и си търси работа. Няма да те издържам аз до 100 години. Айде! Целта е прихваната. Ваня, трябва да отвориш писмото и да изпълниш мисията. Трябва да изпера прането на бърза програма и със студена вода. Ваня, имаш 30 секунди да го направиш. Моля! Не забравяй, че първо слагаш капсулите на Ариел, а след това слагаш прането. Мисията е изпълнена. Сигурна ли си? Олеле! Оле, кога пораснаха тези деца на стоянки? Кога? Мадама Ванче, виж какви са обави. Да не има руки. Ама ви много кичозна рокля сте взели нещо на вашата ма. Как един път имат бал. Ама яко виж май, Георги, той обавец. Той с на баща си костюма, аз пари като вас нямам. Ние теглихме кредит, ма тихо не обаждай. Те ли ма? Мадама, айде варите са фото ми, че един път съм се нагиздила така. Айде. Георги, я лайва тук да се снимаме с следващата стоянка за Фейсбука, да качим някаква друга снимка. Айде! Мамо! И се запаши, гашник такъв. Кич ма интересува, че завършваш. Тук ще опухам пред всички. Айде! Да, бе, Рази, какво да ти разправим? Георги, ела тук веднага. Защо плачеш? А пък Сашко иска да ми изяде цялото пакет джеракзи. Георги, не бъди скрънца и дай на момчето да си опита малко. Няма плък, моя си е. Георги, не ме излагай пред хората и дай на Сашко малко от крекерите си. Не. Ванче, остави, аз ще му купя. Саше, ела тук, леле, ти дам едно пакетче. Той, Георги, има 2. Айде, бягай да си играеш. Абе, мамо, защо даваш от моето ракси? Георги, ще се научиш да делиш. Няма да бъдеш скрънца, момченце. Снеже! Ела тук да пием кафе, бе! Крекери имам! Стига, бе! Айде, добре от мен да мине! Абе, мамо, бе! На кого е нужна китара без струни? Закъсняла нежност, пленени думи. На кого е нужна нощта без звездите? Въглен вместо огън, плачат на жените. Ветрове гонят ме през нощните клади, а косачи раздират без пощада душата ми млада. Здравейте на всички, Storytime.
Отдавна се опитвам да се престраша и да седна и да започна да говоря за някакви теми от моя житейски опит, от моя живот, ако мога така да го нарека. Но така, мисля, че вече е крайно време да започна да правя и по-сериозни видеа, а не само комедийни и скетчове и тем подобни. Затова днес ще си говорим за една много важна тема, поне за мен, която е как отказах алкохола и цигарите и как така вече 3 години не пия и не пуша. Нито вейпове, никакви тютюневи изделия, никакви алкохолни напитки, абсолютно нищо от тези неща и се чувствам супер горд от този факт и съм супер щастлив от това нещо. Така че реших да си поговорим за тази тема. Как се случиха нещата? Преди 3 години след поредната вечер, в която пия и съм излязъл с приятели, се събуждам с ужасното чувство, което не мога да ви го опиша какво беше точно, но беше отвратително чувство. На чувство на вина, че не правя абсолютно нищо с живота си и си прохабявам младините за глупости и всякакви такива неща. Събудих се с това чувство и в главата ми изникна една дума, която беше не. Не на тези неща вече и да се спра и да се седна на дъто и да започна да оценявам живота си както трябва. Да, така се случиха нещата и от този момент, от този ден до ден днешен, аз спрях консумацията на всякакви тютюневи изделия и всякакви алкохолни напитки. Другото пък нещо, което също повлия на това нещо, на този факт беше това, че получих обаждане от баща ми, в което обаждане той казва, че беше в болница и каква е причината, че е в болницата? Това, че употребява така сериозно цигари и сериозно алкохол и има проблем с това. Тези две неща ме накараха тотално да спра с употребата на всякакви тютюневи изделия и алкохолни напитки. Другото пък нещо, което се замислих е, че никога не съм имал как да ви кажа, желанието да ги употребявам тези неща. Повечето пъти е било просто да се харесам на околните и на хората, които бяха около мен, на приятелите ми тогава и да се впиша някакси в тяхната групичка, което смятам, че е много така повърхностно от моя страна. И чак сега се усещам от това нещо. Тогава бях, може би, не знам, заслепен от факта, че ще остана без приятели и някакви такива неща. Но след като започнах вече да се занимавам и с социални мрежи, осъзнах, че израствам и че вече приоритетите са ми съвсем различни. Осъзнах, че и здравето ми искам да си го пазя. Осъзнах, че наистина искам да се развивам в какви ли не насоки и да се пазя от тези неща. След като спрях комуникация с много хора от предишните ми социални кръгове, осъзнах, че наистина пушенето и алкохола са били може би част от моя живот само заради тези хора, които са ме обкръжавали преди време. След като вече нямам комуникация с много от тези хора, осъзнах, че наистина мога да бъда всъщност себе си и да не се бутам там, където не ми е работата и да не се опитвам да се харесвам на хора с неща, които те правят, примерно. И общо взето разбрах, че има какви ли не други неща, с които мога да се захвана и които да са ми хоби и да се занимавам с тях. Едно от тях е правенето на видеа, компютърни игри, разходки, хранене с хубава храна. И общо взето, вместо в момента да се чудя, нали, дали да си запазя парите за нещо да хапна или да си купя цигари и алкохол, вече го няма този проблем. Вече не се опитвам да се правя на интересен, да се харесвам на хората, да се бутам, както казах, там, където не ми е мястото. И наистина мога да ви кажа, че обкръжението играе много голяма роля. Може би звучи супер клиширано, но си е така. И много хора са прави, че наистина е хубаво да избираме с кого се събираме. Така че не си мислете, че алкохола и цигарите ще ви правят
по-готини, по-забавни, по-интересни. В никакъв случай вече това е от живелица според мен. Другото пък е, сега ще кажат много от вас, как така пък не употребяваш никакъв алкохол, когато примерно има някакъв повод да направиш на здравица с някого, просто не го правя. Не смятам, че е нужно да го правиш и да се чувстваш задължен да го правиш. Така че по-добре да правите неща, които на вас ви харесват, отколкото да се правите на интересни и да следвате другите хора какво те правят. Така че това е общо взето. 3 години съм абсолютно щастлив от факта, че вече не се водя по тези стъпки. И просто исках да ви споделя и да седна и да си поговорим на тази тема. Надявам се някой от вас, който има този проблем, да види това видео и да се замисли над нещата и да мисли над себе си и да се развива в добра насока. Това е от мен. Надявам се да ви е харесало видеото и така, ще се видим пак някой път с някаква тема. Чао!